братле, как си? Здрасти! Коста е нашия, слушай Коста, брат. Слушам. Малко тъпа ситуация, ама живота е живот. Испания какво биха правя, брат? така, да. Не, чуй, брат, друго става. Моята фана взема както и да е, обаче бе забрал бувките, аз ги взех. Заповядай, дай ти ги продавам. О, той май ги е държал при мишонките. Тук пише офлайт. То, какво знаеш офлайт? Да, чекна. Яде, охо, да ги видим. Ама Така. дупката, ама. Ма, една дупка в езика само. По кучета. Ами, Боже. Тук ми, има брат, пломба, такива са. носени са. Писал е по тях. Как мога да раскаш по обувки? О, носени. Брат, какво направим? Връзките, втори връзки. Той май сам сега е правил момчето, знаеш? Не знам. Нямам и аз не знам. Пломбата, тук надраскани, носени, втори връзки. Добре, брат, направени. дай да Ужас. преминем. Какви пари му влезете? 100 лева мога да ти дам. 100 ля. Да. Ма на цял? Да. Стига. Начало. Само заради тебе ще ги взема, те са правени, т.е. На цяло, що бе дай. Ето. Заповядай. Ай, братленце. Чао, брадъкче. Чао, няма Пани полен са си добриче. Така е, Той да. газето кой е? Патрона на квартала. Това е царство на обувките и няма какво остане. Истинско бежу. Лот 23 вече е наличен в нашия вебсайт streetwearclub.bg. Бързайте, защото при първа поръчка може да използвате 5% намаление. Вие сте.